7, 6, 5, давай, давай. Добре. Какво трябва да направя сега, докато съм neutral? Натискаш копчето, задържи го. Даваш газ. Държи си гъста. Да, после не можеш го трябва сега. Когато светна светлините, давай, пускай. О, вау, това е готи. Да, избихаме. И мене. О, в дома се да види. И от по позишън на последно място. Еми така е, защото тук никой не внимава, човек. Мисля, затова искам да играя на ранг. Защото няма да е така, заради сейфти рейтинга. Така е. Лего този. Гледай ги тия пред тунела, човек, единия се завърта, другия го вби бомба. Нищо, аз така съм печелил състезание между другото, последно място. Разбирам се, тук едно стоп са блъскат. Мхм. Тези са слабаци. Няма никой добър за сега. Само един има. Те той е горе долу като мене. Глей. Това се блъснаха. Яка фръкна. Хало. Окей, вече съм на седмо място. Аз съм на пето. Найс. Опа, завъртях един. Добре, четвърто място. Трето място. Ала. Нека се завъртя до мене. Това първият ме на 5 секунди, човек. На 5 място съм вече. О, не опусах за боя. Но дали? Виждам те. Газ, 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 трета. Скоро ще изпреваря, by the way. Има един за тебе, след това съм аз. Ако те пусна. Това не съм аз. Да, ви усещам, това ма пуска. Мисля, доста съм сатисфайн от колко добре взех този бой. Ама ви настигнах. Е, да. Добре, толкова какво изпреварване ми направи. Аз знам, ако ще да се блъсна в тебе. Той ме дай бомб на човек. Мхм. Я смол ти. Довиждам, не байло. Чао, Боро. Я ще му върна услугата, бай, давай. Давай. Към да го направиш точно той, където да го направи. Нямаш грижи. Да видим кога ще брейкне. Няма нужда. Още на това завой ще го изправя. Вече го изправя, да? Найс. На трето място съм. Аз съм на шесто. Втория ми е на 7 секунди. Лилав сектор. Пак пуснах завоя. Между другото, един приятел е ходил на Унгария. Mm-hmm. И вика, че Фетъл се е разбил пред него. О, oh, wow. Човек, това му е било подарък от всичките, от целия му клас за бала. О, oh, вау. Wow. Това е много як според мен, билета да, за... Да, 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 да. Много як клас има. Нали, той се е правил негов бал.
не само на този клас, на новото училище. И са се разбрали да съберат пари да му купат билет за Унгария. И колко е струва? Не знам, не съм питал. Гледал съм цените с брат ми. Не съм дал хубави. Да. Аз знам, че един билет за Барселона поне беше нещо сорта на 200 евро или нещо това за човек. Човек, ти поне си там, а представиш, да, че трябва да си купай самолетния билет. Да, разбирам. То сигурно е по-скъпо от 200 евро самия билет там за формане. Окей, скъсих. Ти да купаш някой път на Унгария, бе? А? Защо някой път не се отпуснеш на Унгария? What? Мисля, защо не отидеш там, това не мисля. Да, знам. Тук ми да ходя там. Не, бе, да гледах, бе. Еми, их отишъл, гледам пари. Опита беше след голямата права, нали? Да. Скъсих гапа до 3 секунди. Ама нали пеналти перформинг драйв тру да се отпирам? И сега паднах в позиция. Сигурен ли си, че си цъкнал на драйв труто и конфирм? Да. О, конфирм съм цъкнал. Не мога и да го цъкна, не ми дава да се движа това. Пак ли ти излиза драйв труто? Или ти го, или го няма вече? Еми не мога да цъкна, не мога да конфирма. И свърпвам се заедно. Мале, какво трябва видиш, какво стана? На последния завой второ място. Първи и втория са такова, ха. Втория се опита да дайв бомбне първия и се завъртя. И аз го изпреварих точно на последния завой. Найс. И съм втори. Едно, две, четири. Ми е най-бързата обиколка. Ти си знаеш как да брейкваш, къде да брейкваш, аз точно не ги знам. Да. Какво ще ти обясня? Може, да. И този... не знам коя е тази държава. Но този дето е на четвърто място. И направя по-бърза обиколка от мен. Съвсем малко. Your contest thing? Changing my legal name to Rupert now. This recording will self-destruct in 5 seconds. I just want to see it, make it go, make it dope. I am in control, motherfucker, make that hole. I hate what you think, fuck it, think. Aside, worthy adversary. 'Tis but a scratch. A scratch? Your arm's off. No, it isn't. But what's that then? I've heard worse.